Привет на всички от вечерния град Гуанчжоу, тук в Южен Китай. Ще ви покажа вечерните светлини в Гуанчжоу. На мен много ми харесва. Точно зад мен е една от най-известните, да не кажа най-известната сграда в града, която е тотално емблематична. Ние бяхме горе някъде около 2 часа, между 4 и 7 часа, даже 3 часа бяхме горе. Много красиви гледки с много хубав залез. Днес имахме голям късмет с времето. Най-накрая имаме голям късмет с времето. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа и бизнес кварталът, който се намира точно зад реката. Това са едни от най-големите небостъргачи в тази част на града. От тук се вижда един много красив мост, който сменя изцяло през цялото време мотивите си и светлините си. В момента са китайски рози, доколкото виждам. И като обърна камерата, ще ви покажа най-известната сграда в града, която вечер особено е много красива, с всичките светлини, които се сменят през цялото време. За да бъда честна, когато бяхме най-горе, ето там някъде на 433 метър, не бяхме на най-високата част, на една от по-високите части. Има различни билети, аз не взех най-скъпи билет, взех нормалния билет, но на тази сграда, което може би е минус, е, че когато си на платформата, виждаш конструкцията и е много сложно за снимки. Ето тази конструкция през цялото време е пред прозореца и за снимки е много сложно, но пък иначе има много хубави гледки и човек може да им се поналюбува. А иначе по реката през цялото време пътуват корабчета, като тези корабчета можете да си ги резервирате чрез Trip.com, Get Your Guide или на място, ако разбират от китайски. Става и разбира се с преводачката, но е по-лесно да си ги резервираш чрез Trip.com или чрез Get Your Guide. Това е тази част на града. Ние се намираме в новата част в момента, а хотелът ни е в бизнес частта, която ви показах зад реката. Много е красиво тук. Усещането е доста по-различно от това, което беше в Чончин и в Чанду. Всичко е по-различно. Не знам, хората са различни. По-шумно е, по-разпиляно е, вижда се, че е по-нов град. Инфраструктурата и тук е много добра, просто пътуването трае от А до Б много по-дълго време, тъй като дистанциите са доста големи. И така, но е красиво. Отново ви показвам зад реката. Мисля, че това е сграда за концерти. Не съм много сигурна, пристигнахме вчера, не съм на 100% информирана, но отгоре изглеждаше, че е зала за концерти. И така, много поздрави от Гуанчжоу, до нови срещи, до скоро. Чао, чао!